Видях вчера, че изучават и HTML5. Да. Сиреч, всеки един от тях може да направи елементарен, да напише код на елементарен уебсайт. Точно така, да. В момента имаме и веб дизайн, което пак правиме сайтове. Правиме различни кодове, различни неща. Всеки един от тях си прави индивидуален сайт. Тоест всеки един ученик по-отделно си прави индивидуален сайт. И тоест започват да си правят това, което ни е първо по учебна програма, след което, нали, и виждам, че има много така добри резултати, успяват. Освен HTML5, имат JavaScript, имат база данни, PHP, т.е. вече навлизаме в нещата с програмиране. По-сложни неща. Да, по-сложни неща, които наистина ги напътсваме, помагаме максимално, т.е. дали ще бъде в часа или извънкласни дейности и работи, няма никакъв проблем. Целта е те, когато видят, че имат интерес, аз да им помагам максимално, т.е. да бъда полезен на абсолютно всички. Останал с впечатлението, че обичаш работата си. Да, аз идвам с удоволствие в училището, т.е. обичам много работата си и съм отдаден изцяло на работата си. И че си пожелал да останеш учител в училището, което си завършил някога. Да, точно така. И мога да кажа, че сега, които са моите колеги, половината, но една трета със сигурност, те са ми преподавали в училището. Чудесно. Тоест аз съм бил тяхен ученик и сега вече като им станах колега и малко по... Как ги чувстваш сега като колеги? Еми, някак си се чувствам по, как да кажа, по-сближен до тях, защото, нали, едно е от... Тоест ученик-учител, друго е учител-учител, може би... Дистанцията е скъсена? Да, скъсена е дистанцията. Чувството е друго. Просто удовлетворен си от това, че си достигнал, нали, наистина високи постижения. Защото все пак, нали, това е много нещо, човек така да има някакви цели и да ги достигне целите си. А виждаш ли сред учениците, на които преподаваш, деца с от много силна насоченост към някои от науките, които... Да, виждам, защото наистина има ученици, които искат да продължат в техническия, поне от една от специалностите, които аз, нали, преподавам. И виждам ги, че те имат много голям интерес и доста така, нали, четат, стараят се, полагат много старания за това да отидат там да учат, да станат инженери. Тоест, аз много се радвам, че наистина има ученици, които имат интерес, защото все пак техническите науки са доста сложни науки. Защо сложни? Защото там математиката не само, че е като цяло първа част с физиката, но има и много други неща, като започваме програмиране, там имаме, нали, смисъл, все пак знаете алгоритми, кое как става, кое откъде идва, как се преобразуват нещата, какво се правят. И виждам, че има така много добър интерес от страна на учениците, че ме питат постоянно: господине, може ли това да ни обясните, това да ни кажете, как се учи, какво се прави, нали, каква е разликата между университета и училището, има ли някаква разлика, как ще се готвим, нали, за изпити. Т.е. защото те след няколко месеца те вече завършват, т.е. обучението си, което е от средното образование. Да, 12-ти клас. След което те вече могат да се запишат в университет, да се обучават и да станат висшисти, т.е. примерно някои инженери, други медици, трети примерно може да са пак педагози като нас, т.е. да завършат педагогика, пак да станат, нали, учители и така нататък. Чудесно. Но и има такива деца, които аз наистина много се радвам и искам максимално да съм им полезен за абсолютно всички сега, нали, в смисъл тези, които са по биология и химия. Малко по... Да го формулирам така, ти в някой от тях виждаш себе си в миналото. Ами да, може и така да го кажа, да, защото наистина виждам, че има такива ученици, които ще преуспеят. Той ще преборят това, което им предстои. Аз съм убеден, че те ще го направят, защото наистина те са... Виждам, че те с хъс работят, т.е. като започнат да работят, те го работят. Не, нали, да отбият номер, да кажат: господине, днес не съм подготвен и така надава. Не. Те директно идват и казват: господине, това не ми е ясно, искам да ми обясните това, по какъв начин става, как става и така. Учителската професия, призвание ли? Ами да, защото все пак, нали, учителите, ние сме на високо ниво и нашата цел е тук да обучаваме поколението, което е след нас. Мисля, защо казвам след нас? Защото аз допреди няколко години съм бил на, смисъл, на чина, т.е. бил съм ученик и знам какво е човек да е ученик и какво е да си учител. В момента, нали, може да съм с няколко месеца стаж, нали, но виждам, че е много различно, когато един е от едната страна, други от другата страна. От двете страни на барикадата. Да, от двете страни на барикадата виждам, че е много различно. Последно,
проклетата пандемия, как се отрази това на качеството на обучението, на контакта ти с децата? Пандемията като цяло, мога да кажа, че учениците, които са силни в присъствената форма, т.е. тогава, когато те са в училище и когато са електронно, пак не се отрази, защото все пак аз пак казвам съм от много скоро тук в училището, но като цяло мисля, че образованието може да пребуксува, т.е. да мини пандемията, това, което мина през нас, но въпросът стои, а от тук насетне какво ще стане, т.е. дали ще бъдем електронно или ще сме присъствено, защото не всичко става електронно. Т.е. зависимост от това кой какви предмети преподава, електронно е малко по-сложно, стъпка е по-сложно за някои от дисциплините. Примерно, ако давам пример, ли смисъл, все пак, защото математика и информатика, ако в математиката сме в стереометрията, т.е. там нещата са малко по-сложни, нали, няма как допир с учениците или тригонометрия или каквото и да било. Но програмирането пак, т.е. преподава се, не е нещо, но не е допира така, както е в присъственото, да, в клас. Да, защото не се знае от срещната страна кой какво прави в момента, нали. Наистина, последно, така ли си представяш училището на бъдещето? Представям си го, да, защото виждам, че нещата всичко е, пак казвам, минаваме към електронните неща, т.е. задължително трябва да имаме лаптопи, компютри, таблети, смартфоните. Те абсолютно ни правят всичко, което е необходимо за нашия свят. Така че бъдещето на училището, в смисъл не само на нашето, като цяло на училището, да, в България, надявам се, в смисъл пак казвам, да има само хубави неща, т.е. да се правят неща за учителите, учениците, като цяло, да може да се дигне нивото на образованието в страната, не само в нашата, нали, говоря на световно ниво. И аз се радвам, че все пак има ученици, които имат доста добри така насоки и искат да движат в страна на образованието, т.е. да се изучават, т.е. да не прекъсват 12-ти клас, да казват до тук сме и повече няма, нали, да се обучаваме, но аз се надявам, че полагам максимални усилия, нали, за да могат да им бъда полезен, за да се насочат, да се напъцват, нали, не да запишат една специалност, после да се прехвърлят в друга, т.е. да не им харесва, да имат, както се каза, предимство и недостатъци. Благодаря ти. Успех! И аз благодаря. Всичко добро!